Здравейте, хора! Благодарим на хората, които ни гледат. Сега преди малко ми писа едно момиче и намерил коденце за Елеонора и сега отиваме да го вземем и да я изненадаме. YouTube да се купим. Ето сега намерихме коте. Тук благодарение на приятелки. Много сладко. Или иначе, той е подарък от мен за теб. Кажи на майка ти, че... Трябваше да кажем, че подарък е от мен. Вие сте го подарили на мен. Ние го подарим на него и той ще подари на тебе. Да. Между другото е много сладко. Ако майка ти ни гледа в момента, да ни има пребила. Тях да пребива, те са виновни. Виж ги. Ние сме спасителки са на животните. Виж кой е сладко. Сега ще като мъкна вас. Сега слушаме Бяла роза и пътуваме с кончето към Елеонора, защото българ си, снимам клипче. Между другото е много яко. Мисля, че много ще му се зарадва. Ти какво мислиш? Сладче много гадно. Да. Но вече тя ще има котенце, което се казва Томи. Нема, Елеонора, имам изненада за теб. Кое време, кучето не излиза. Виж какво ти носи. Боже, ти куче! Не, кучи. Ще го имам в интернет, нали? Снимам си много коти! Боже, Боже! Пиши! Кухома! Мълчи бе! Пишенче! Оле, той още злявенко бе! Писаха мен и момичета и ти го подаряват с голяма любов. Благодаря ви, които и да сте! Мърка! То да сега пише тя. Ужасно го взех и то му лъкна. Кажи чао на хората във Фейсбук.